Великата българска актриса Катя Паскалева споделя «И въобще обичам театъра. И ми е много хубаво, когато съм на сцената. Колкото и отговорно и притеснително да ми е преди да изляза, в момента в който започне спектакъла, вече се отпускам и ми става свободно». За Катя Паскалева Георги Тошев споделя в книгата си «Катя Паскалева. Жените в мен». Катя Паскалева не беше светица, не беше и грешница, артистка. Георги Тошев допълва: В живота и кариерата й се оглеждат лицата на толкова много жени, които изигра, преживя и дари на публиката. Катя беше мълчалива, но пълна с истории. Смехът и можеше да предземе стаята за миг, а тишината, която носеше със себе си, да те накара да потънеш в мислите си. Жена с тайни книгата Катя Паскалева «Жените в мен» Георги Тошев споделя един много личен разговор с актрисата. Ще разгледате много снимки от личен архив и ще прочетете бележки водени от Катя Паскалева в продължение на 50 дни по време на престоя и в болницата преди да си отида от този свят. Катя Паскалева споделя Единствено аз от нашата фамилия се занимавам с театър. Изборът на професия си е лично мой. Страхувам се от вкуса на публиката, която се съобразява с сегашната си ситуация. В книгата Катя Паскалева «Жените в мен» ще прочетете за любимите роли на Катя Паскалева в киното и в театъра, за приятелствата, още за любовта в живота й и всичко поднесено по най-искрения начин от самата нея, от личните й бележки. И за финал ще ви прочета една от нейните бележки, наречени лентата. Ние, истинските актьори, позволявам се да се причисля към тях, не сме придворни шутове. По-кадърни придворни шутове се оказаха самодейните артисти, а актьор е с главна буква. Искам да защитя не професията актьор, а призванието актьор. Обръщам се към хората, които имат нужда от изкуство, а не от лепене на банкноти по челото на този, който ти свири на ухо в кръчмата, да не ни смесват с престъпниците. Просто искам хората да разберат, че ние актьорите, всичките ни слабости и несъвършенства не сме престъпници. Позволявам си това на халство пред вас, защото дори близки приятели се шегуват, а това ме жегва. Кате, и ти се оказа номенклатура.